Здравейте, аз съм архитект Николова и съм управител на компаниите Конструктив. Много често с нашите клиенти разговаряме за архитектура и как тя влияе върху техният начин на живот. Направихме този канал, за да говорим за архитектура на по-широка аудитория и да обясним защо дадени проектни решения се правят по един или друг начин и как те влияят върху техният начин на живот. Реално средата, която живеем, до голяма степен определя нашите действия. Дали можем да реализираме някои свои хобита, някои неща, които обичаме да правим. Тя по-скоро ще възпрепятства начинът, по който искаме да живеем. Затова бих искала да разговаряме повече за архитектура и да започнем от нейното начало. Всъщност архитектурата не е дизайн. Това е много грешно понятие, но е нормално, защото хората реално възприемат архитектурата като една красива фасада. Това е в повечето случаи. Много често е възможно естетиката да повлияе изключително много върху решението да се закупи недвижим имот, даден недвижим имот, но хората, започвайки да живеят в него, започват да усещат нещата, които не са, да кажем, измислени много добре, които им пречат да живеят по-лесно и да изпълняват своите ежедневни ангажименти. Така, и сега ще започна всъщност от самото начало. Какво всъщност представлява архитектурата? Както казах, тя не е дизайн. Първата стъпка е идеята. Тоест архитектът с неговият опит, на база на неговият опит, на база на това, което той вижда в обществото, движението на развитието на едно общество, той решава на дадено място да изгради една среда за обитаване. Нарочно казвам среда за обитаване, не сграда, защото архитектурата всъщност се занимава именно с урбанизацията на среда. Дали тя ще бъде сграда, площади, тротуари и паркове, всичко това е архитектура. Затова архитекта трябва да има необходимата далновидност, за да усети движението на обществото, да усети импулсите, които се зараждат в него и желанията за промяна в начина на живот. Защото нашата работа всъщност създава среда за бъдещите поколения. Ако ние днес построим една сграда, тя реално ще живее 50 или 100 години и тя трябва да може да функционира в синхрон с обществото за бъдещ период от време. Втората стъпка е пространството. Изграждане на пространство. Все още нямаме дизайн, нямаме стени, колони. Имаме едно пространство, което ние трябва да го организираме върху идеята, която имаме за него. Пространството, реализирането на това пространство всъщност представлява изготвянето на функционални схеми. Тоест, ние имаме различни идеи, знаем какво искаме или какво иска обществото да се случи и трябва да реализираме функционалните връзки между тези събития, за да могат те да функционират в синхрон и невъзпрепятствани от самата среда. И на трето място вече идва дизайнът. Тоест това пространство, което ние сме изградили все още не на чертожната дъска, ние трябва да го пренесем и да го пренесем върху един проект и да изградим сграда или пространство, площад, за да се реализира това. Ако проектът не бъде реализиран с тези стъпки, тогава той има една, да кажем, основна грешка. То е възможно да не функционира в синхрон с обществото или с обитателите на дадена сграда и съответно те да изпитват трудности при живота, работата, почивката, спорта в тези пространства. Това са основните три стъпки, за да се реализира проект. Първите две стъпки все още няма нищо на чертожната дъска. Често казвам, че архитектурата не се ражда на чертожната дъска, тя се ражда навън сред хората. Тоест ние архитектите трябва да усещаме обществото, как то се развива, какви са желанията за неговият начин на живот днес и утре и след 50 години евентуално. Вече това са архитекти с достатъчна далновидност, които да усетят тези процеси. Това е
в общи линии, което могат да обхвана целият процес на архитектурата. Това не винаги са последователни стъпки, много често те се преплитат и за това архитектурата е изкуство, не е математика, в което ние да изградим един алгоритъм и накрая да получим една сграда. В следващите видеа ние ще говорим в конкретика, т.е. как тази архитектура и тази идея и мисъл на този процес се реализира в съответните сгради. Тук мога да дам няколко примера, които са съвсем елементарни и които ще ви накарат да се замислите именно върху този процес, за който говорим. Да кажем, обичате да карате колело. Нямате подходящо място, на което да сложите колелото и съответно, излизайки навън да карате колело, вие трябва да го изкарате от терасата, от мазето, през коридори. Това ви затруднява. Изкарвате го първи, втори, трети път. На четвъртия път казвате ми, по-добре да не взимам колелото, ще отида да правя нещо друго. Но това са неща, които на вас ви доставят удоволствие и изключително много влияят върху позитивният ви начин на живот. Ако вие се лишите да карате колело, ако се лишите да карате примерно ролери поради липсата на условия, това вече влияе върху начинът ви на живот. Затова архитектурата е изключително важна за реализирането на тази среда, която да отговори на вашите желания. Тоест, вие не трябва да живеете, да се адаптирате към сградата, напротив, сградата и пространството трябва да се адаптира към вашият начин на живот. В днешното видео разказахме за архитектурата и нейният принципен генезис. За много от вас изглежда доста абстрактно и може би не могат да си представят как всъщност този генезис се имплементира в сградите. За това вече ще говорим в следващите видеа. Благодаря ви и до скоро!